Това е репортаж от петък, 13 вчера, когато този интервю с криминално проявени от въпросната Вероника Димитрова, в която говоря. Тя ми е бивша съученичка, в която говоря в други клипове каква ми е връзката, защо я обсъждам, защото тук много хубаво започва разговора и основното ми са беззащитавани на нейната задоволство и лекуване, война срещу мен, как нещо тя трябвало да ми наказва на моята личност, когато криминална в действията си единствено тя спрямо мен. И тук много хубаво подчертава и се вижда каква е нейната личност в този клип, който иска да го изгледа, свързан с имотни на психодиспансерна жена с диагнози, която била там измамена от брокерката, която е измамена. Става въпрос за този репортаж, ако не става ясно от клипа. И тук много хубаво се виждат две неща, затова я коментирам така пред снимката, защото се получи това групово линчуване, което получих на Фейсбук преди няколко години, когато не искала да ме наказва, как се ме изгонила от апартамента ми във Варна, в който не е моя собственост, бях под наем и ми беше, гостуваше ми, аз живеех там по повод, че бях студентка в Свободния университет архитектура и с нея сме се виждали рядко, не сме били близки, не знае нито как живея, нито се интересувала да ми звъни, да каже: Петя, как си, какво правиш, но веднъж ми се обади, каза: идвам, и казах: заповядай, нали. И когато ми се качи на главата ми отгоре с безочево си нахалство, което тук може да се види и да се проследи в клипа по-напред в действията й, които нахалството на журналиста е качество. Но когато и много държа да подчертая, но когато някой произвежда спрямо това случая, става въпрос за наистина криминална сцена, заснемане на криминална проявена личност, която подлежи на съд, има си полиция и така нататък и разследвания, и тя като разследваща журналистка смята, че има правото, тук е много хубаво изразено, защото тя ликува на тази. Оправих ли аз смачках ли и разчита точно на тази спекулация, че аз съм била в изолация някъде, да си позволява да разправя лъжите по моя адрес, че аз съм личност, която е сходна като психология и даже и болна, психично болна съм била, да я изхвърля и не съм я изхвърлила, махай се от тук, нали, крещях, но това, което казах, ти тук не можеш да останеш. Нали, има разлика между това, което в клипа и се казва: ще убия, нали, и заплахите, които и се чуват. Тя ходи, обяснява и ме обрисува като профил пред хора, които са ни общи познати, защото като бивша съученичка, да ползва тези си похвати на сторителинг, който пред камерата, тази фасада на интелигентна личност първо изобщо не отговаря на какво представлява тя като личност. Изглежда привидно спокойна, интелигентна, нормално, емоционално уравновесена. Това не отговаря изобщо на нейната личност като личност, себепоказването й камерно, и ликуваше точно, защото от доста години е журналист. Ликуваше точно на този факт, че аз, живейки в изолация сама в студентската квартира, в която живеех, и гадинството, което ми произведе като акция. Това, което казах: виж какво, ти тук не можеш да оставиш. Тя твърдеше и изопачаваше, че съм
че съм я била изхвърлила, че се страхувала за живота си от мен, как ще ми говориш, аз съм архитект, как ще ми говориш така за името и ще смяташ, че не е криминално да свидетелства с ясното съзнание, че никой при мен, живеейки самотна и било социопатия, нали, това да си изолиран, когато социопатия е нещо, доста социопати са много социални. Социопатия не означава да ни се среща с хора. Аз си стажувах там в студентството и вместо да хода по кафета, да си губа времето, предпочитах 100 пъти да седна, да се заровя в списанията, да гледам архитектура на мен, да правя любов с мозъка си. Аз съм отишла, първо съм завършила строителен техникум, откъдето се познавам с нея. Тя ми е съученичка оттам. И отначало не смятах да продължа. Това са излишни детайли по описания и обяснения. Но много хубаво тук в този клип искам да отразя две неща. Първо, как се бе представя, се хихика и самодоволно как ме е смачка гадинството и животинско, защото въобще да произведа аз тая реакция е повече от резонно и основателно на нахалството, и което и в клипа се личи. Може да са криминалните, ама тя не е полицейско лице. Категорично съм съгласна, че са подсъдни, но си има полиция да нахълтва в дома на някой. Бута вратата и да напира да влиза, това не е превишаване вече на нейните права. Изразено, кой е казал, че тя има право да нахълтва в дома, когато тя не е орган на реда, като полиция, медицински служби, тя е журналист. Не може, ако е обществено място, например, дори обществена тоалетна, има право да я бута, нали, да я хвани на част. Но в личния и дом да отиде и да бута така вратата, това е вече превишаване на правата. И същото, че това е много показателно за нейната истинска психология, не сторитела, каква била всичко в полза на да представи историята и да манипулира. Тя ми е казала, се самохваства в кафетата, в които сме, колко била добра манипулаторка и как въртяла всички на пръста си. Нейна реплика и нейна психология, не нещо, което съм казала на Калян, че можело да го манипулирам както си искам. На Калян Икономов, в другия клип, в който споделих, обяснявам частично, защото ще обясня и подробно за тази помия по мой адрес. Социално аз отивах на всички тези хора. Направо аз тогава моето не мога аз да мълча, когато съм обвинявана вече в нещо такова, и студентската ми реакция да позволя толкова години да се режисира и спекулира с истински случаи или си неща, да бъдат изопачавани всеки с неговото си история. Не мога да опиша какъв негативен ефект има върху моя живот тази гадинщина. Защото тогава така реагирах се. Аз знам истината, значи който трябва знае. Ма когато живеем в общество, в което всички са участници, и това произхождаше по едни други причини, защото така са ме учили, защото родителите ми са се сблъсквали тук 40 години практика медицина, но и в малкото населено място са се сблъсквали с изумителни лъжи по техен адрес и не са им обръщали внимание и съответно са ми придавали това като модел на как трябва да съм над тези неща, обаче те не са маловажни. Когато се разхождаш с името си, трябва да носиш и реално произведените, част от отговорността може да бъде осъждана за истински мои грешки или качества, като, например, ето сега ще кажа каква некомпетентност съм проявила. То е направо вицовско, като касиерка. Имала съм неадекватност. Не казвам, че съм безгрешна или че не успорвам. Не искаме да работим с теб. Успорвам начина, по който ми се представи това, без никакво право, че бях линчувана.
Помолих, добре, толкова ли е спешно, нали, сега веднага да напусна, може ли да ми дадете месец през известие, едномесечен срок, след като случилите се събития, за които се твърди, че аз съм някаква негодна да изпълнява длъжността, са от коледните периоди. Изтъкнати, изцедени през точки, изопачени неща, включително и за очите ми. Защото в първия момент Доничка, като ми каза това, Доника е интелигентна жена и за разлика от въпросната Димова, за която обяснявам на колежката с скрито лице, разговора как съм отишла в магазина и за какво трябва да се извина, защото аз наистина отидох да пазарувам там. Нали, като касиер си бях набелязала неща, които не ги бях видяла. Отклоням се от темата отново, защото с това казвам, че ще го направя по правилния начин. Тия многото клипчета, които съм споделила в емоционално афектиране, съм споделяла разни такива откъслични без режисура и съответно като не е представено по подходящ начин, това искам да го ям, нали? С липса на естетика на клипа, аз съм и дизайнер и архитект, нали? Че не е да ми липсва да съм необразована по темата, как да го направя вкусно, да искат да го консумират като клип и да бъда изслушан. Това, което правя там като точно с тая цел, е част от причината да искам целенасочено, почти като себесаботаж, какъвто и преди съм проявявала, и всеки, който ме познава, знае като самоскъсване на изпити. Имах поправки в университет, не защото са ме късали на изпити, защото и толкова много, защото имаше винаги на всяка специалност изпит по теория и после проект. И когато не си се иззел теорията, не се явяваш с проект. Не може едното без другото. Винаги са в комплект. И когато съм се скъсала на теория или както там е било, чрез неявяване, а не защото не съм одобрили или скъсали. Служебна двойка се пише и отивам на следващата сесия, ма не защото са ме връщали. Но и това беше изопачавано, изпрягано, как мозъка ми бил някакъв друг, а не този, който е. И тогава, като оставих във Варна всички тези, още тогава някакви гласове съм била чува и тази, нали, история за Варна е повече от преди 10 години, ме преследва с тези интригански заложени модели и грешна информация, че аз съм психопрофила на биячка първо, защото е вярно, че съм скочила на бой на някой в училище, ма не като психологията на тея биячките, дето ги дават там, дето удрят лице с крак. По съвсем друг начин, и това ще го опиша да обясня. Тя използва, за да подкрепи сторитела си, ползва факти, като факт е, че съм събила в училище, факт е, че съм я изгонила, и почва да режисира една история за пред хората и представя профила ми доволна и щастлива, че аз нямам микрофона някой да ме пита или да се изкажа, когато всъщност има много нелогично твърдение, очевидно за някой, който може да мисли и да разсъждава, че как може аз да съм била в изолация и да съм живеела самотническо, учелническо живо и същевременно да има адекватно профилиране на моята психология, който и да било от тези хора, които говорят за мен, когато не са ми били близки, не са ми били приятели и не са ми били хора, с които дори да знаят нещо за живота ми в миналото, че да ми правят психопрофил, коя ми била психологията. Има ли логика в това? Обаче има логика, нали, да застане и да каже: аз съм успешна репортерка и тя е психично болна архитектка от миналото, нали, и да говори гадишските лъжи по мой адрес относно каква ми била психологията. И аз да продължавам да седа и да мълча, не е вариант. В случая с тази Димова, ето го как
приматския мозък на неинтелигентността реагира: аз бях там, аз чух. Как ще си чула? Точно с този тон. Нали, ако на някой, сигурна съм, че на който ме слуша му е неприятно да чуи възпроизвеждането, въобще не преувеличавам. Аз какво да кажа, че на мен ми се прожектира това като нещо, като за мен да ми се говори така. Било тънкообидно с моя някаква нелепа да се засягам. Или пък и това тръгнах да обяснявам, че Доника каза: така ли, ми това не знаех, и веднага разумния, интелигентен мозък почва да обработва добавената информация преди да осъжда и преди да твърди, че е запознат с всичко, когато не е. И веднага го отчети жената. Благодаря и за което още веднъж. За супер адекватната реакция. Жената си е точно на мястото си и е много готина, и всъщност много малко са хората, които ни харесвам там. Един от тях е Димова, защото тя ми е дала повод да ни я харесвам. Повече от основателен, с цялото си поведение, без да ме познава, без да ме изследвала като личност, да си позволява да ми демонстрира, че като за мен било подходящо да ме напада, да ме обижда на интелект или на действие, да ме осъжда по този начин. Пак сега в интерес на истината отново. Абсолютна смутанячка, защото говоря за ния и неплатената сметка. Абсолютна смутанячка съм. Ето ми го неадекватността да взема от едни турци туристи, ми пробутаха едни 2 лева книжни. И ситуацията беше такава, подметнах ги, видях ги, направиха ми впечатление, че отдавна не съм виждала това, но въобще не се замислих. Гледах да отметна клиента и какво стана? Всъщност голямото чудо станало. Платиха ги тея 2 лева с заплатата си там от бакшишти, дет ми се остават, ми ги приспаднаха, дет не ги взимам. И не ги прибирам. Ми се приспаднаха, те 4 лева се явяват 2 лева и ми ги приспаднаха, като той те гледа, голямата работа станало, толкова ляфа там, когато може и банкнота да се сбърка. Едната ми неадекватност касиерска, смутаняшко, то е вицовско, като на ния касиерка да стръгне в обедна почивка, защото, нали, ако има някакъв проблем, свързан с, примерно, внезапно обаждане от спешен проблем в къщи, не дай си Боже смърт на някой, фърляш всичко и тръгваш, нали, е оправдано като реагиране. Ама да излезеш в обедна почивка е малко смешничко и смотанко. И е вицовско. Дори, защото пък и не е чак толкова фатално, но аз в случая изпасих пари, а получих тази реакция от нея, вместо дори на неадекватна е оценката на случилото се в нея, не моето реагиране да отида и да кажа на шеф Каси: виж какво така и така се получи в тази ситуация, и тя всъщност ми се засегна. Аз ли ще я уча как на еговско ниво, аз ли ще я уча да й казвам кой с кой да комбинира, нали? Защото това и казах. Може би го казвам, нали, с цел не да бъде уволнена или наказана. Аз знам, че няма да стане така, макар че Петър друго твърди, че едва ли не за коления щял да има за ситуацията. Аз знам, че няма да е така. И е факт, че тя сега работи, а мен ме махнаха, нали. Че не е свързано с някакви наказания, които съм искала тя да преживее или да й направя нещо мръсно или лошо. Отидох сама да й кажа: виж какво аз така направих. Нейната реакция спрямо моето действие беше неадекватно, защото почнаха да ми демонстрират групово колектива ще ти го нацепи, нали. Включително и затова всички там са пушачи. Много малко изключения. Даже не знам да някой да не пуши. Аз от 7 години не съм пушачка и всъщност като пушачка срещах доста нетолерантности
от непушачите. Към тях никога не съм проявявала някаква надменност, каквато аз съм имала, когато пуших от непушачите. Нито пък няма много логика да седя и да се приобщавам в екипа, да стоя на минус 20 градуса, в кавички преувеличавам, отвънка. Че това като случва се така в живота ми момент фаза, че аз вече не пуша и никога повече няма да пропуша, гарантирам. По принцип не обичам тази дума никога, защото я помня за никога не съм правила еди какво се, за минали неща да дефинирам. Не, че доста неща е способен човек да направи при определени обстоятелства. И това е човешката природа. И по реакцията, която получих на спасението, на заплатата й, беше и от Лилитов отдела, която е сестра на въпросната ния, демонстративно бяхме с Грета да зареждаме стока, идва и почва да говори с Грета и въобще не ме отчита да ме поздрави. На теб ли ще приказвам? На едно такова... Тихо! Няма, Петя! Остави ме, после ще говорим. Имам нужда да се доизкажа. И другата неадекватност вицовска като касиер, за която може да бъде осъждана и усмивана и е реална неадекватност моя, истинска, че таксувах на едни клиенти, пак бяха турци и малко и не се разбрахме, защото аз турски не говоря, те английски не говорят, нито български, идват и ми говорят на турски, все едно, че сме в Турция. Е много характерно за турските туристи, които с рейса идват в магазина и им таксувах едни дървени обтегачи да ти стоят обувките изпънати. Им ги бях таксувала все едно ляв и десен пантов по-отделно. Нали? Е някакво смутеняшко моя като касиерска дейност, повод за реално упрекване и спрягане, че съм неадекватно проявила, защото е така, нали, драхте смотаното. И строено в полза на търговица да продаваш лява и дясна обувка по-отделно, ама нали, не е правилно, съгласна съм. И понеже чифтовите продукти, всяко от тях едни дървени такива си, едни пружини, аз за пръв път, аз такова нещо не ползвам вкъщи и тук е моята просто недообразованост, простоватост от към този продукт, ни го ползвам и ни го знам. Аз не съм Мата Хари да знам всичко. И когато ми мина през касата това нещо, 3 чифта ги таксувах двойно, като 6 отделни продукта. Лява, дясна, обтегач, всичко на едно го включих на количество 6 бройки, праснах ги, като отделни продукти, па те били чифтови, нали. И на мен ми приличаха на някакви, защото имаше и баркалки и лъжици, на някакви дървени лъжици от кухненския сетови, някакъв инструмент, не се замислих, маркирам на конвейер, нали, това е да минава по-бързо стоката и когато се продава нещо на комплект на чиф, обикновено или в турбичка, мрежа, или с такова свиска опашка продукт. Е нещо неадекватно, което така направих. Смейте ми се, лява и дясна обувка продавам по-отделно. Че е било толкова фатално и неприемливо, ама касиерката да се тръгне не било, е форма на че си неадекватна. Така наречените ми неприемливи като служител действия. И за Ферезлийска ще обясна едни разлях и кафето, Нела присъстваше, защото тя и го купила, нали, да е черпила за нещо, това в последствие го разбрах, но аз, присягайки се да взема там едни кафета, с жакета си такъв надут, без да искам и събърх приготвеното кафе по черпка,
на Ферезлийска, като взе да ме гледа злобно, да взе да в очи, извиних и се, веднага, нали, казах, на кой това кафе разлях го, и тя, нали, в този момент идваше да си го вземе и разбрах по погледа и скоро щеш да ме уби, как съм и разляла кафето с злобно, да ме гледа и да излята, че нещо, кой знае какво е станало пагубно и как съм някакъв изверг там, дето я ощетил по не знам какъв неприемлив начин. Цялата и реакция на Амалтрепко, на свучене и бучене, когато и казах, извинявай, кажи ми какво ти е кафето, нали, смисъл дълго късо, с сметана без. И си, докато си чистих разлятото, нали, такъв повод, по-резонен би бил на реакция, ако и го разлея върху нея, да я клипа за облеклото, с петна да ходи цял ден. Нали, логично ли е това, което приказвам или не? Да ми се направи такова нали, реагиране на кой знае какво фатално съм я наранила с това си, без да искам действия, ми произведе тази злобна реакция, животинска, в очи-бучи, викам извинявай и въобще, нали, нормално би било да каже, нали, да намери сили в себе си, ако е благороден човек, какъвто очевидно не е, защото е така, защото това реагиране е лишено от човек, лишен от благородство, защото е така. Да ми направи нападението, което ми направи и реакцията на че съм някаква отрепка, най-долната там, че и разлява кафето. Дали е нормална комуникация? И другото нейно като акт. Седа аз на каса 8, тя на 7 и броях парите, за да я смена. И идва един клиент и почва да му пита, отваряте ли? Викам, не, след малко. И вика, някакво кашонче. И погледнах на какво трябва да събира и му казах, така като гледам, продаваме, обаче са с пари. Номер 1 ще ви свърши работа. И той каза, добре. И идва и ред на неговия ред, застава пред нея на каста, аз вече съм си изброила парите и заставам да я сменям, да чакам, нали, да... Вече му беше почнала сметката и той вика, и ще искаме едно кашонче първи номер. И тя вика, на вас кой ви каза, че е едно? Ма се едно, че нещо нелепо, абсурдно са го информирали. И той вика, зад вас служители такъв ме гледа, нали, и обвинително, и с недоумение, що съм го подвела, излъгала, нали, с такова, там зад вас, дето стои колежка. И тя се обръща така към мен и ме поглежда злобно, както тя се знае и който я виждал погледа. Ти защо казваш, че и кашон едно? Ако иска 2... И го прати възрастният човек, 6 чаши имаше в празна количка, измерих ги, видях, аз съм архитект, нали. Веднага разбрах, че ще му влязат в кашони, но то е елементарно, нали, да се определи. Отиди, прати го човека до Хъндамънда, входа за касти, там, където стоят кашоните и мостри, да избирал. Идва човека, връща се и почва да ми казва, аз и правилно ми казахте, едно ми трябва. И такъв, нали, гледаме, що ме разкарват и така, и, нали, учудим в каква ситуация попаднал и викам, аз правилно прецених, че аз видях и прецених, че това ще ви свърши работа и говорих на него, защото той говореше на мен. И тя пак се обръща и втори път ме захапва злобно. Може ли си приключи сметка, че и преча, нали, да отговори на човека? Било мое гадинство, някакво лошотия, некомпетентност или несъобразителност, че и преча, нали, да си приключила сметката да отговоря на човека, като ни говоря на нея. Той ме пита и аз отговарям, не съм му викала, не съм я злепоставила, казах, аз
Видях, че тя ма злепостави пред клиента, че нещо неадекватно, нелепо и абсурдно съм приказвала куковско. И той седи и гледа нея и почна да ми гледа мен, да ме пита въпросително, що процедира така с теб, нали, се яща. И ако от някъде може да ме види този човек, нека да каже не е ли верно. И тук ще спра, защото майка ми напира зад вратата и тя продължава да настоява, че как трябва да си стоя завряна и да мълча. Не, няма да мълча, това е грешно. Когато аз не съм криминална и виновна, не може това да се случва. Седи и обрисува профил, как аз съм една от тея, дет ги репортирала. Нарочно ползвам този израз. Дет ги репортирала психодиспансерна, криминална, опасна за хората. Това е криминално спрямо мен. Лъжа свидетелствани. И вече ми е дало отражение в живота и направо съм изненадана, защото така съм учена. Никой не се интересува от тебе. Оказва се, че много хора са интересували и се интересуват от мен. И дори и тези нали, некрасивите ми клипове имат последователи. В смисъл, вижда се, че някой ме гледа. Ето, а тук се вижда нали, нейното самодоволство зад случило това, което ми е. Защото аз и описах една ситуация в университета, как съм се почувствала зле, когато групово са ме обвинили и после получих 15 възпроизвеждания на същата, ползвайки информацията, че това е нещо, което ме смачква и ме засяга и ме наранява под някаква форма. На срещата на курс се опита да направи интриганско дежаву. Може да ни казвам, че са говорили за мен, но тя, знайки какво съм ми казала и споделила лично, го използва като оръжие срещу мен, за да направи възпроизвеждане на шушо-мушо, че всички ма гледали обвинително от някъде. За погрижи да го направи това като режисура, да ми го възпроизведе. И доволна, нали, че само аз и тя знаем какво се случва и че аз нямам думата и не мога нищо да кажа. Ни човешка гадост. И доволна, нали, вижте я там, се снима на огледалцето да си приказва сама, че била потвърждение на моята диагноза. Докато не го изчиста този абсурд, няма да спра да обяснявам. И да мълча.